Ама ако имам ще взема. Ти вярваш че ще взема? Трябваше аз да съм Вземам ли? Стига бе! Само ще покажи карта на мен. Трябваше аз да съм 24 сила. Къде ти бра карта? Трябва ми бре карта. Не тъй, ще му легни чип ти ме, виж. Да ми човек. Момчета, до вечера влизайте в YouTube или в вебокса. Пишете страница Сваражи и ще се видите там. Чай всички да вас снимам, Сваражи. 19. Чакай тебе да те снимам, ма. Фоко, чакай. Един път я изпуши. Чакай себе се снимам, ма. Сега си снимат това глас, Сваражи. Сваражи в страница ще пише в YouTube до вечера. А го снима, къде игра? Двама долу. А я па, ей поста. Имаме. Где са тъмно? Най-много бонча снимам и Топалч. 40 търси. Пък Топалч ще го бият до вечера, дето играе Свараж, ще го бият в интернет. Здрасти, карти, брат. Аз какво съм минали? Видяха край. Край. 10-20. Трябваше да върна. Къде се обърни? Ема и мене тук. И тебе да те видят? Черен, тебе да те видят. Тъй. Ще качаш ли, Денис? Ще Ще качаш ли, бе? Че как няма качвам? Страница Сваражи, до вечера ще гледате. Много ясно, бе. О, Топалчо с 1 лев, Вземам ли, Чакай аз да те обадя на бабата, дето играе Свара. 30 назад. Дай 10 стинг, чакай. Остатата имам, брат. Дайте До вечера кой става? Ти имам при Ама бабата. за вечера, гледай пък аз какво ще направя. Ще го едеш много лошо. Хубаво. Джъпър, я пази са. И ти ли играеш Свара? Оле, дядото ще те преби, брат. Оле, мага ще те преби. 4-5 човека са долу. Ти играеш ли? Да. Те ли? И ще снимам тук, чакай тебе. Его, Асанчо, вижте как бега. Ще опуснеш по немените. Пусти ма, брат. Ти купаджия съм станал, баща ми къпе. Аз ще обадя всичките. Ей, Бончо 50. И сата е баха. Сата е баха, тума човек. Аз няма да съм. Сега ти даш картата, бе. Сваражи. Оле, майко! Ще губя с един чип. Ко стана? Пак ли изгуби? Стига се стигнал ти пак глава. Вечер ще я вкарам вебокса, бе. Този пък го гледай. 10-20, бе. Още един чип долу. Гоша малина. Еги 10-20. Дай да слагам. 15-30. Ама аз го притъмнявам. Моиш, бе, какви са Как да мога? Много съм луд. Дай, като отваряш да ги снимам. Яко. Те стинки там. Я влязох. Падайте всичките. Бонче ги вземи се. Аз много разбирам пък. Колко? На талан. Си гашам флаша 29. 32. Ко стана се, пак ли взима? Бонче, този Бонче много пада, бе. Какви са тези стинки тук, бе? Да, прелега. Жълти, таманка за тебе, его се Аз си майката. Где мога за 2 часа да кажа? Знаете, че хуите. По 2 ли ще ги водиш? Айде, достатъчно.